се представляват на изходно положение за преминаване търчен след марш. Започва на случният компонент на военния парад. За него въздушните сили ще бъдат представени от типове самолети и вертолети, които са на въоръжение дронове и авиация, изключителна, штурмова, вертолетна, транспортна и полицейска. Националният кройка вертолети от авиомаса Крумово, преминаващи във формация 3, водач Ми-24 и два водени АС-532 АС Кубър. Командирът изказване на Ми-24 майор Стефан Сенов и лошопредни част инструктор Китари Венска летателни класа. Втори лот, капитан Николай Петков, лот втори клас. Челно на фалангата и